Ти ще ми кажеш какво имам право, я бей от това, бей от това. Викай го, викай го, айде. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам. Започваме втората част на предаването в мрежата. Сега на линията по Viber сме се свързали с адвокат Любомир Денев. Един известен български столичен адвокат. Здравейте, господин Денев. Здравейте. Поканих ви да говорим за казуса, който се получи с катастрофата с Милен Цветков. Като юрист, който е гледал сигурно и видеото, което се показа във всички социални мрежи, включително и в някои телевизии, ние няма да го показваме от етични съображения, но предполагам, че повечето зрители са видяли това видео. То е направено от околните камери, които са засекли катастрофата и се вижда как джипа на Кристиан Николов връхлита стоящите отпред коли, всъщност попада на Милен Цветков. Очевидно е, според мен, че той не вижда какво има пред себе си, иначе би могло да се задейства в негово елементарното чувство за самосъхранение за него лично и за хората, които са в неговата кола. Какво мислите, че се е случило? В случая, разбира се, може да има най-различни версии. На първо място в конкретна ситуация имало свидетели очевидци, които могат да кажат какво се е случило в колата и как се е случило. В колата заедно с Кристиан Николов са се возили неговата приятелка и друг негов приятел. Така че те най-добре знаят какво е предизвикало липсата на реакция у водача Кристиан Николов. Факт е, че и от видеото, което прегледахме, не се установява да има каквато и да е реакция. Колата се движи с много висока скорост, абсолютно в права посока и удря отзад автомобила, който управлява от журналиста Иван Цветков и буквално го изхвърля върху кръстовището с риск, разбира се, да има много повече пострадали, тъй като в този момент пешеходната пътека има още много хора, които пресичат. Липсата на реакция може да се дължи на много причини. Едната от тези причини, разбира се, е отклоняване на вниманието на водача, движението с неразрешена скорост в градски условия, защото се вижда, че колата се движи с много висока скорост. Вече, предполагам, експертизата ще изясни каква е била тази скорост. Но скоростта е, по моя преценка като водач на МПС, е много високо. Около 100 км, а може би и по-високо. 160 е била скоростта. Да, но това не знам дали експертизата все още е завършена. Това може би е показание на скоростомера на автомобила, предполагам, ако е спрял при такива условия, защото при липса на спирачен път преценка за реалната скорост може да се направи по деформацията на двата, след като бъде много внимателно установено какви са деформациите на двата автомобила. Разбира се, липсата на реакция може да се обясни с употребата на упойващи вещества, амфетамини, това също е важно.
Сега да ви попитам, да ви попитам нещо. Има ли начин Кристиян да се отърве в тази ситуация? Смятате ли, тъй като много хора сега почнаха да твърдят, че тъй като е богато дете, дете на богати родители, те ще се отървят. Има ли начин, според вас като адвокат, ако вие бяхте негов адвокат, да намерите смекчаващи вината обстоятелства? При положение, че той е шофирал с... установено е с наркотици. При всяко положение, във всяка една ситуация, биха могли да се намират, да се намерят смекчаващи вината обстоятелства. В случая, Софийска градска прокуратура е повдигнала обвинение, което е така едно от най-тежките обвинения за пътно-транспортно происшествие. Това е по обвинение, което е по алинея 3 на член 343, предложение второ, а именно за зрителите, за да стане ясно, това е причиняване на ПТП при управление на лека кола на моторно превозно средство след употреба на наркотични вещества което ПТП е последвала смърт и разбира се има и сериозни материални щети, нанесени на... Добре, но аз ви питах дали може да има смекчаващи обстоятелства в тази ситуация. Например, че той е съвсем млад, че той няма други провинения, че нещо може да се е случило в колата, което да му отвлекло вниманието или че е бил в някакво примерно депресивно състояние или нещо друго, което вие като адвокат може да предположите? Абсолютно. Абсолютно всичко това е възможно да бъде използвано от защитата на Кристиян Николов, включително временна невменяемост поради някакви причини, включително въздействие от страна на трето лице, което да е предизвикало реакция, която да му отклони вниманието, а те са били трима возещи се в колата. Има огромна възможност за изграждане на сериозна защита от страна на извършителя Кристиян Николов. Да. Всичко това обаче, разбира се, трябва много внимателно да бъде преценено от органите на досъдебното производство. Но има и нещо друго. Може пък да се окаже при разследването, че деянието е извършено умишлено. Тоест, при управление на ПТП, на моторно превозно средство и причиняване на ПТП с пряк умисъл, също може да бъде причинена смърт, което си е вече убийство. Така че, както могат да бъдат използвани аргументи, които да доведат до смягчаване на предвиденото наказание, които могат да се използват и достатъчно аргументи, които да докажат много по-тежко престъпление от това, за което е повдигнато обвинението на този етап. Сега искам да ви попитам нещо друго. Говори се, че това семейство, тъй като е заможно, може да плати много пари, така наречената кръвнина, една отвратителна дума, без всяко съмнение. И момчето, ако мине по бързата процедура, нали, т.е. да има смекчаващи обстоятелства, знае се, че бързия съдебен процес води до по-леки присъди и може да излезе. И въобще да не лежи. Има ли е тази хипотеза? Смятате ли, че е възможно той изобщо да не лежи в затвора? Ми състава, по който обвинението не допуска такова развитие, защото това е един от най-тежките състави за престъпление по непредпазливост. Това е един от най-тежките състави и аз мисля, че такова развитие е малко вероятно. По принцип това, че семейството е заможно и ще бъде платено, това е в реда на нещата. Всеки пострадал от непозволено увреждане, в това число от пътно-транспортно происшествие, има правото да получи
обезщетение за причинените вреди. Аз предполагам, че освен това има и застраховка, която ще покрие тези вреди. Пък вече от тук нататък застрахователя ще може евентуално при определени условия да предяви регрес, ако застраховката не покрива по отношение на извършителя съответния риск. Сега така, да ви попитам. Сега да ви попитам друго. За мен е малко вероятно. Освен това, законът дава възможност за конкретна преценка с оглед тежестта на извършеното деяние, на извършеното престъпление, дал една възможност в едни много широки граници да бъде определено наказанието. Наказанието за повдигнатото обвинение, за престъплението по повдигнатото обвинение е от 3 до 15 години лишаване. Тоест много е голяма разликата. Сега да ви попитам, възможно ли е от вашата практика, поради огромния обществен натиск, който се образува, съдът всъщност да бъде по-жесток към това момче, отколкото би бил, ако не беше Милен Цветков, ако не беше известен човек, ако нямаше такава бурна обществена реакция. Смятате ли, че съдът вече би бил неутрален в България и би направил точната преценка? Според мен, както органите на досъдебното производство, така и съда, са длъжни да не се поддават. Това го казвам съвсем отговорно. Това не е по никакъв начин, не е клише, което казвам. Са длъжни да не се поддават по никакъв начин на обществения натиск. Следва да разследват всестранно, обективно и пълно всички материали и всички доказателства по делото. Трябва да бъдат взети предвид, за да се определи точно каква бъде квалификацията при повдигане на обвинението и при изготвяне на обвинителния акт и за какво точно ще бъде Марио осъден в края на краищата Кристиян Николов. Сега да ви попитам. Но, всички хора, разбира се, всички хора се подават на някакъв натиск, но здравостта на българските съдии и на българските прокурори би трябвало да ги предпази и професионалното отношение би трябвало да ги предпази от такъв един обществен натиск. Аз имам много случаи, в които дори известни български съдии са въпреки обществения натиск са постановявали дори оправдателни присъди, които не са били приемани от обществото с риска да пострада авторитета им, но с разбира се ясното съзнание, че това изисква това действие е оправдано с оглед сериозното и професионално отношение към извършваната работа. Сега, прави впечатление на много бурната дейност на прокуратурата в последните месеци, включително като че ли, и в този случай има такъв момент, имам предвид, че и майката, и двете други деца, аз така ги наричам, в колата, са привлечени като обвиняеми. Искам да ви попитам за тези две деца вътре, които са в колата. Като в момента бих искала да се абстрахираме, чии деца са, колко са заможни или какви са, или дали от глезотия се е случило всичко това или не. Но тези две деца са отказали да натопят Кристиян в тази ситуация и прокуратурата всъщност ги привлича като обвиняеми, защото не са дали информация. Имат ли право тези деца да не говорят, когато са свидетели или са длъжни? Има определени хипотези, в които те могат да не говорят. По принцип, всеки е длъжен да изнася истината и да не премълчава истината, когато бъде призован за свидетел и е длъжен да даде показания пред органите на досъдебното производство и пред съда. Но има закона предвидил хипотези, в които това съответно свидетеля може да замълчи и да не излага никакви данни и факти. Една такава хипотеза, ако би уличил самия себе си в извършване на престъпление.
ние не знаем какво се случва в колата и какво точно каква точно е причината, която е отклонила вниманието на Кристиян Николов. Ние не знаем кога Кристиян Николов е употребил наркотични вещества. Ние не знаем дали от момента на употребата до момента на управлението на моторното превозно средство и настъпването на ПТП е минало, колко време е минало. На този етап, казвам, не знаем. И не знаем дали той действително е бил под въздействието на упълващи вещества, които да стават причина за липсата на реакция и за настъпването на това трагично ПТП. Така че тяхната позиция може да бъде оправдана и допустима от закона, т.е. тяхната позиция да не дава показания при определени хипотези може да бъде оправдана и допустима от закона. Друг е въпроса, разбира се, органите на досъдебното производство са длъжни с цялата отговорност да проверят всички възможни хипотези и да намерят други обективни доказателства, които да изяснат причините за... Разбрах. Сега последно да ви попитам е за майката. Може ли да бъде обвинявана майката, че е дала колата, една своя служебна кола на сина си да я кара? Сега, предоставянето на служебен автомобил на лице, което не е служител на фирмата, само по себе си не е престъпление, разбира се. Обвинението може да бъде основателно, ако едно лице знае, че предоставя автомобила на лице, което, на друго лице, което е употребило алкохол или наркотични упойващи вещества, нали, и абсолютно съзнателно, нали, независимо от това свое знание, предостави ключовете за употреба на автомобила. Добре, но това е много малко вероятно майката да е знаела, че момчето е употребило наркотици. Много е малко вероятно и да му даде кола. Нали? Самата тази... Не е логично. От друга страна... На мен също, ако ме питате искрено, на мен също ми изглежда нелогично, но не е невъзможно. Значи, би следвало това предположение на прокуратурата би следвало да се установи. За мен е също така наложената мярка, независимо, че става дума, вие казахте, може би за богати хора, това разбира се винаги някакси относително. Мярка за неотклонение, доколкото разбрах, размер на 100 000, също е обосновано висока. За това обвинение, което евентуално би могло да бъде повдигнато на тази жена. Да, ясно. Но да речем, риска, именно на базата на финансовите възможности тя да се укрие или да въздейства върху разследването, е много висок. Може би това е бил мотива на прокуратурата да определи такъв висок. Сега да ви попитам един последен въпрос. Много хора започнаха да говорят, че трябва още по-строги наказания да има в закона. Ние ще видим след малко, ще включим един наш приятел българин в Германия, където се оказа, че наказанията в закона са същите като в България. По принцип не са по-тежки при такива случаи, но в Германия такива случаи просто няма по други причини. Това сега ще разберем защо. Но какво ще ми кажете сега? Някой дори призоваваха за смърт. Смъртно наказание на едно такова момче. Смятате ли, че има основание за изключително тежка присъда и смъртно наказание, ако това беше допустимо в България? Изобщо не съм привърженик на теорията, че повишаването на размера на наказанията води до преодоляване на проблем с каквато и да е престъпност. По-скоро тук става дума за комплекс от много мерки. Те са свързани с много фактори, като се започне от самата обществена
обстановка, подготовката на водачите, нетърпимост, обществената нетърпимост към нарушаването на правилата за движение по пътищата, организационни мерки, свързани с подготовката и укрепването на младите шофьори, нетърпимостта към лица, които публично, буквално публично в ресторанти, в заведения, в приятелски кръг употребяват алкохол или наркотици и се качват на автомобилите да ги управляват. Тоест става дума за един голям комплекс от мерки, който трябва да бъде приложен. Естествено и ефективността на наказателната политика е важна, но за мен законите са добри, те просто трябва да се спазват. Да. За мен е това при всеки скандален случай да се променя закона и да се вдига, най-много да генерира повече корупция и в никакъв случай няма да бъде ефективна мярка. Аз поне считам така. Да. Ще ви кажа нещо лично. Баща ми е на 92 години кара в момента и преди време, преди 10 години пътувахме заедно към Силистра и също така пътната обстановка беше много тежка, изпреварваха ни на забранени места, засичаха ни, имаше хора в насрещното движение. Въобще всичко, което можа да ни се случи, ни се случи, а по радиото излъчваха непрекъснато информационен бюлетин за извършени престъпления. Баща ми се хвана за главата в един момент и каза: Люба, ние сме живи, защото никой не е поискал, просто никой не е поискал да ни убие. Значи в такава обществена атмосфера няма как да се намали криминогенната обстановка, да се намали извършването на престъпление, това число и на престъпления, свързани с изпълняването на ПТП-та. Много ви благодаря. Трябва много сериозно обществото да се разтърси, всички политически сили да се обединят и да се състави една действаща национална програма, която да промени отношението на обществото към престъпността, в това число и към нарушаване на правилата и то в частност правилата за движение по пътищата. Много ви благодаря. Само това се реши, само това е ефективният начин, по който ще реши проблема. Много ви благодаря, адвокат Денев. А не с увеличаване на наказанието. Разбрах. Много ви благодаря за това включване. Благодаря ви. Ще следим ние случая. Сега вървим към нашия приятел в Германия, който вече веднъж включвахме по повод на коронавируса, Веселин Попов. Здравей. Здравейте. Ние сме по Фейсбук. Здравейте. Сега връзката. Сега искам да ви попитам, защо в Германия, защо поканих Веселин Попов? Защото Кристиан Николов е немски възпитаник. Той е завършил немската езикова гимназия, първа немска езикова гимназия с златен медал. Тоест той не е нито глупово момче. Немската гимназия се завършва изключително трудно. Много е трудно да станеш отличник. Аз го знам, отличен опит. Освен това, той е учил в Берлин. Тоест след това няма начин Кристиан Николов, след като е немски възпитаник в немската гимназия, да е учил в Германия, той да не познава дисциплината, начина по който трябва да се държиш в едно общество и това да не е изградено в него, в училището и в Германия. Обаче, ето, на него му се случва това нещо в България, а в Германия такива неща почти не се случват, както разбрах от Веселин Попов, нали така? Да, точно така е. Защо? И тук не се случва, тъй като децата още от училище се проследяват от класният си ръководител, който се явява и педагогически съвети, който заедно с родителите проследява пътя на това дете. Детето расте и минава от клас в клас с един определен документ, в който в края на годината, Цойгне се казва, и на срока описва освен успехите му в училище, както и държанието, влечението и всички други неща, които са странични. И това оказва влияние. Аз искам да кажа, че в Германия, например, притежанието на марихуана или упойващо вещество до еднократна доза не се счита за наказуемо, ако ти го съхраняваш и го докажеш, че е за лична употреба. Но за лична употреба могат да го доказват само лица, които са
над 21 години или 21 години. До 21 години за него важат съвсем други закони. Той преминава през, ако случайно, родителите, учителите, съседката или по някакъв начин се установи, че той употребява наркотични вещества или пуши марихуана, той минава на курс за борба с този порок и винаги е успешен. В Германия, например, законодателството от 1994 година се лечение вместо наказание, но става дума само за медицинската марихуана за лица над 21 години. Например, Хамбург и Шлезвиг-Холщайн 15 грама марихуана е разрешено да притежаваш. В Бавария 6, в Берлин 10 грама. А продуктите, които са с разни канабидол и други такива масла и вещества, които се извличат от канабиса, не могат да превишават 0,3 THC. Това е европейска норма за съдържанието на наркотично вещество. Принципно е забранено да се шофира, както и употребил алкохол, така употребил и наркотични упойващи вещества. Спазва ли се германското това? Законодателство? Спазва ли? Германците спазват ли го това? Спазва се естествено. Спазва се естествено. Първо, тук в Германия не можеш да вземеш книжка. Просто е така. Ти получаваш книжка първопробно с 2-годишен изпитателен срок. Ако в това време те заловят или направиш някакво нарушение с алкохол или упойващо вещество, този пробен срок, ако е в минимални някакви 0,1-0,2, до 25 промила при алкохола или 0,1 THC при наркотиците, принципно марихуаната, може да продължи пробния период до 4 години. Но искам тук да подчертая, че наркотични вещества извън марихуаната въобще попадат вече под други наказателни членове на наказателния кодекс на ФРГ и там директно отнемат книжката, правят забрани за шофиране, ако е за първи път от 3 до 6 месеца. Докато с алкохола до 0,25 промила и 0,3 промила минаваш с административно наказание, а от 0,5 промила вече може да прикараш от един месец до една година затвор. Така е и с марихуаната. Да. Всички други наркотични вещества са забранени. Тук се разчита на това, че човекът е разбрал, че той когато е употребил алкохол или наркотик, вече той става престъпник, щом се качи в автомобила си. Дори може да получи и затвор, дори без да е карал, само се качил и е включил двигателя. И глобите, и тези наказания, както и възпитанието, което дава обществото, тъй като аз живея в Бавария, тук католическите организации, училищните организации, училищата са много силни и оказват влияние, както и семействата ни са безхаберни. Аз искам да кажа на българските родители. Хора, следете си децата. Какво правят? Не може да му даваш всичките пари, коли да му купуваш и да не се интересуваш това дете, как живее, къде ги харчи тия пари, да не обръщаш внимание как изглежда, дали се е направил целият статус и татуировки и в пирсинги. Това толкова няма значение, колкото средата с приятелите, с които се събира. Значи, според мен е този случай в България, това е мое лично мнение, е липса на интерес от родителя. Родителя не го интересува това дете, той няма време за него. Той вече е изграден голям мъж, който тук, като дойде в Германия, мълчи и слуша, защото знае, че няма тук да признае, че мама е милионерка, че еди кой си е политик, никой не го интересува това. Тук законът е еднакъв за всички. А когато се върне в България, той знае, че там с пари всичко се купува и
и може би заради това няма страх. Това е нещастен случай, просто много тежък. Аз изразявам и на семейството на журналиста, аз не ги познавам, Милен Цветков, искане си съболезнования. Добре. Но това момче трябва да понесе отговорност. Тук в Германия би понесъл такава отговорност. Тук ги карат да ходят, да има срещи на анонимните наркомани, задължава ги да ходят на терапии и 8-10% преболедува това нещо. Полицията има единна система. Тя ги знае всичките тези наркомани. Там седат номерата на автомобилите на майки, бащи, братя. Всичко се следи. Ако той случайно се качи на автомобил, просто го хващат и цялата тежест на закона пада върху него. Да. Още повече тук при анестезии, при пациенти с разрешено употреба на канабис, автоматично се забранява шофирането на автомобил. Разбира. Например, след като излезеш от операция или някакви такива, дори екстракция на зъб, до 8 часа ти нямаш право да шофираш. Това в България едва ли е така. Не, не е и едва ли хората обръщат внимание. Да. Да. Ами друго. Да, това е. Благодаря ти за отделеното време. Добиха впечатление как едно общество всъщност пази своите хора. Аз съжалявам, че вие не можахте да чуете второто интервю, защото благодаря ти, Веско. Защото продължаваме с Димитър Антов в студиото. Как ще коментирате? Значи, Веселин Попов каза, че в Германия, където горе-долу законите са същите като в България, да, но там самото общество е създало контролен механизъм на проследяване на децата от малки до големи и законите важат за всички и няма начин майка ти да те откупи. Така че и че това момче там спазва, а тук не спазва. Ами, така завърши и адвоката, който го е прави това. Да. Той каза така, не са ни лоши законите, просто не ги спазваме. Но аз за мен тези закони са лоши, защото един закон, за да е добър, той трябва да включва в себе си механизма, който да му позволява той да бъде ефективен. Той да работи. Не само да е пожелание какво е добро и какво не е добро, а как да стане така, че той да се изпълнява 100%. Еми, аз смятам, че този случай е добър да се замислим върху това как работи нашата система на полиция. Защо тези хора са безнаказани? Защо този човек се смята в Германия спазва правото и не ги спазва? И той знае, че в България може да се го откупи. Когато го спре полицай, той ще се откупи. И това е масова практика. И друг път съм казал. И никой не иска да хване полицаите, които са корумпирани. Не може да ги хванат ли? Може да са поставени лица, може детектор на лъжата. Защо не иска да ползва детектора на лъжата за работа на полицията? Толкова ли е страшна? Той няма да има силата да бъде осъдителен документ, но той може да подскаже кой полицай не си гледа работата. Ето още един случай, господин Антов, сега ще покажа, който току-що излезе в интернет, обаче е от преди 3 дни. Фактически, мъж ще бъде съден в Русе за шофиране след употреба на наркотици. Хванали са го при една съвсем случайна проверка на полицията. Са му направили контрол, нали, поискали са му документите, да. Виждат, че нещо неадекватен. И установява се, че положителен резултат за канабис, метамфетамин и амфетамин. Да. Три едновременно. Да. Значи там не се е стигнало до катастрофа. Обаче това, че в почти един и същи ден двама души са хванати в България, единия със смъртни случаи, показва, че това е някаква чест. Тенденция. Че това е чест. Има някаква тенденция. Да, към употребата на тези синтетични наркотици, явно там мафията си работи. Мафия има навсякъде. Сигурно и в Германия мафия, там сигурно някакво си друса. Но пак казвам, там полицията е безкомпромисна. И ти знаеш, че ако стигнеш до това, те хване полиция, няма измъкване и чека, човек си прави сметка. Който в България знае, че 5 пъти се разминавало, ще си замине 6-тия път. Е само, що и път убиха човек. Аз си така много хубава симпатия имах към Елен Цветков. Бил съм негов гост в предаването му поне 5-6 пъти. И за мен е много тъжно, че случи това с този човек. Освен това, вижте това момче, няколко неща искам да се чуят все пак. Вярно, адвоката ми каза колко начин има той да бъде оправдан, да му бъде, нали, колко има начин да бъде по-силно наказан. Което още веднъж ми подсказва, че правосъдието е много такава гъвкава,
система, която е като врата в полето. Може да те осъдят, може да те осъдят. Зависи. Той само не каза, господин адвоката не каза, че всичко това е въпрос на число, на пари. Той не го каза, това ние го знаем. Защото ние живеем в тази държава. Ние сме в тази кал. Знаем как мириш тази кал. Всеки ден сме в тази история. Така, с корупцията в съдебната система. Насякъде. Аз всеки път казвам, ние говорим, че нещо не се получава. Не се получава, защото всъщност ние сме го нарисували как да стане и после си намираме хиляди начин то да не става. И в България така живеем. И това явно отърва на хората, които могат да си го позволят с повече пари, а на хората, които нямат тия сърца, го отнасят. И тези малките го знаят. Най-лошото е обаче, че тези малките, които са, не могат да си позволят да се откупят, техната мечта не е да живеят в справедливо общество. Техната мечта е да бъдат от друга страна. От към онези дяволите. Аз съм давал и друг пример, този пример с зайчетата в гората и вълка. Глупавите зайчета не искат да няма вълк в гората. Всеки от тях иска да бъде също вълк. Това е смешната история на нашите зайчета. Да. Това е българския ни менталитет. Грозна работа е. Докато не се научим, че трябва да съдем ни равномерни правила, да ги спазваме еднакво всички, да не... Всеки от нас е против това, че другите са корумпирани. Когато обаче той опре до някъде да бъде наказан, той също търси формула да се измъкне. По същите правила, които той ненавижда. И включително ние с теб го имаме това. Това е голям порок на нашата психика. И ние срещу това, затова трябва да се говори и да се опитваме леко по леко да се измъкнем от тази болест. Тя е болест на всички нас. Това е така. Сега обаче във връзка с това, което вие споменахте и за мафията, ето какво става в Италия. В италианските квартали в изолация мафията засилва влиянието си. Вижте каква е интересна. Да, наркотици. Да. Втори епицентър след Китай, Италия, беше много тежко засегната от COVID-19 и едва сега започва да се възстановява. Нейното население бе поставено в изолация. Економиката на страната почти спря, което бе прекалено тежък удар за италианците, които са в най-несигурно положение. Там, където държавата и благотворителните организации не успяват да помогнат достатъчно, затруднените домакинства намират помощ където могат, понякога обръщайки се към организираната престъпност. Членовете на мафията влязоха в действие, носейки храна и давайки пари на заем. Тоест, влиза... много интересна статията, да не отнем много от времето на сайта на БТА. Тоест, камората, фактически... Камората, да. За камората, това е момент за инвестиции, казва един от мафиотите. Тоест, разбирате ли какво, да, така, какво заребяват, се случва заребяват хора, с да. Бедните хора, с които започнахме? Еми, същите тия бедни хора, които всеки седмица си получават заплатата, и ако не получат, почват да търсят бързи кредити, някакви други средства. Най-често си взимат пари за алкохол. Хората се напиват масово. Алкохолизма е завладял тези хора. Пак казвам, те имат основание. Ако оставиш човек без неговата социална дейност, неговия психически скелет трухва. В основата на този скелет е своя социален статус и своята социална дейност. Махнат ли тия, ти се губиш себе си. И тогава алкохол е един от начин да си измъкнеш от ситуацията, да не направиш нещо по-лошо със себе си. И това трябваше да го казват тези, които всеки сутрин ни говорят за трупове по телевизията. Че това е много опасен феномен. Че това се случва с тези българи. Не го казват. А да не говорим за психическата травма, която е нанесена върху толкова много хора. Не знам, аз много тежко понасям цяла психическа. Значи и те ми казват, трайте. Не бе, трябва да си излезе добър психолог. Добър психолог да каже, господа, освен вашата цел да запалите живота по медицински причини, има и други проблеми. Дайте да ги обсъдим. Затова не се говори просто. Това, аз не казвам, че съм прав. Но те не говорят върху тези теми. Да. Отдеве започнахме за този младеж, иска да си довърши думите. Той човек има чувство за безнаказаност, защото е явно много заможен и има политически връзки. Той е точен, той е типичен представител на тази олигархия. Този човек се е движил с скорост, която обявиха за 160 км, може не е също, но е там някъде. Той не е направил дори минимален опит да спре колата си. В същото време той до това място е достигнал, взимайки завои, вървейки по пътищата. Той си е бил достатъчно адекватен да каза. Каква е нагласата му, че той да не му пука да се опита дори да намали скоростта? Не. Защо? Точно това е, преди това той е взял поне няколко завоя по този път. Не е вървял направо от къщи до там. Това е сега нещо, което утре в моето предаване ще се опитам да разбера защо. Той не е видял колата пред себе си. Защо не е видял... Иначе щял да спре. Не е направил опит. Няма спирачен път. Няма. Затова има причина. Някакси, като не защото е главозамаян, защото той би се убил сам. Тоест би му се задействал инстинкта за самосъхранение. Най-вероятно причината е в специфичния начин, по който въздейства наркотика.
Той може би просто не виждал пред себе си, че има заради наркотика, не виждал това, пред себе си, че има кола. Това е едното. И че има стоп сигнал. Другото е, че с чувството за наказаност, освен че убива други хора, наказва и самия теб. Този, който има чувство безнаказаност, той също губи от това. Той човек няма да е щастлив в следващите години, дори да го измъкнат. Обикновено правосъдието спасява такива случаи, като протаха делото. Представи си, че след 6 години ние с тебе отново говориме за поредната експертиза по този случай. Както беше с Хитрино. 6 години след като стана инцидента, отидоха да правят експертиза, всичко беше изгнило и ръждясало. Каква експертиза правеха? Това е театър, това е цирк. Правосъдието обича този цирк. Той цирк го храни. Значи с Ставински, когато уби няколко човека в една кола на един завой, помните, на морето? Да. Канкьора. А, да, на този канкьора, да. И той изобщо само плати някакви пари. Да, там се проточено дълго дело, което беше виновен, невинен, експертизи. Мисля, че трима души загинали. Правосъдието е голям цирк. Там може да направиш, да изкажеш черното, бяло, бяло, черно, зависи от какво се изисква, за какво се плаща. Каква услуга поиска този, който плаща. Аз не вярвам. Нашата българска представа за правосъдието е, че то не дарява справедливост. Ние не получаваме от него справедливост. И друг път сме го казали с вас. Полиция, която не дава сигурност, правосъдие, което не ти дава чувство за справедливост, полиция, която ти дава сигурност. За какво говорим? Но справедливостта също е нещо, което трябва да бъде приложено и към извършителя. Да, не може. Не ви са. Тези приказки за убийства, който... за тежки наказания, това са неуместни говорения. Това е първосигнално говорене на простака. Ще го убием и ще го обесим. Това е смешно. Да. Защото утре може да кажа, че твой син е направил това и това няма да мислиш така. Интерес на истината. Знаете ли, утре ще направя за наркотиците предаване, защото реално взимането на наркотици сред младите хора е толкова масово, че реално на всеки може да се случи, на всеки на детето може да се случи, не дай се. Аз имам такава... Човек трябва да има поне версии за това какво може да... как се спасяват положението. Не го казахме за тези бездомите, че ако се направят опити с такива социални домове за реинтеграция, би работило. Поне да се опита, може да се опита. Аз смятам, че за всеки ситуация, която се случи около нас, човек може да измисли някакви опити, поне за някакво решение. И трябва да се питат хората, дори такива с шантово мислене, как биха решили проблема, измежду стоп шантови предложения, поне едно се оказва, че в него има хляб, има идея. Да. Добре, благодаря ви. Трябва да приключваме, за съжаление, толкова интересното предаване. Благодаря ви, че бяхте мой гост днес. Благодаря и на вас пред екраните. Сбугуваме се до утре. Ти ще ми кажеш какво имам право. Викай го. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам.